Знаете ли, живот е хубав, това всеки го знае. Лесен, труден, с проблеми, без проблеми. Красиво е да живееш. Ами природата? Ех, тази природа. Дървета, птички, планини, морета, чудо и приказ. И сред цялата тази красота, на тази голяма планета, в едно малко ъгълче, се е сгушила тя, България. И ако някой ти каже, че има по-красива от нея, ти не му вярвай. Кажи му за планините с бели шапки, за безброините реки. За морето му разправяй, как мие нозете на Стара планина. За Рила му кажи, за езерата, за чудните скали, Белоградчик. Безкрайно можеш да говориш. Обичайте България. Бъдете добри българи. И където и да сте на белия свят, бранете името на майка България. Така, както го браниха дедите ни.